В момента служителите на предприятието премахват и съхналата растителност в района. Засаждат се и нови дървета, като сред тях са брези, върби, липи, американски дъп и ясен. Ще бъдат обновени на стилките на съществуващите алеи. Старите плочи с тревни фуги ще бъдат премахнати, а на тяхно място ще бъдат поставени нови тротуарни павета. Останалите алеи ще бъдат цялостно преасфалтирани. Нови пейки пък ще бъдат поставени на амфитеатралното пространство. Там ще бъде положена и нова полиуретанова настилка, подходяща за каране на кънките тротинетка и колело. Ще бъдат монтирани и нови рампи. Целта е мястото да запази функциите си на скейт зона. Предвижда се и цялостно на обновяване на детската площадка до бившата механа. Обмислят се и различни възможности за възстановяване на водоподаването към така нареченото водно гледало. Дейностите по ремонта са възложени на общинското предприятие Флора и ще обхванат площ от близо 10 000 квадратни метра.